Кинал си балал мамата студено. И как се казваше твоята мечка? Гошо. Гошо се казваше, бе. Ами аз малък го взимала. Малък от племен беше. На 5-6 месеца беше. Малък. Го изгледа и ми пораза. То голям не може да го вземеш, ще те издема, ама не става голяма, да. И свикна с нас, беше вкъщи, играеш. Ти кога го взе? Коя година, помниш? О, той преди 40 години работа. Аз съм бил млад. Съм бил на 30 години. Той ми изкара прихраната. Той ми изучи децата къщи, помогнал на децата. Коли работи, той ми беше като банка, беше като... Винаги сме имали мечки в България. За нас това беше напълно нормално, да видиш мечка на улицата. Понякога се возиха до теб в трамвая. В тази модерна Европа обаче вече нямаше място за мечки в градския транспорт. Казва, ако не ги дадете, конфискуваме ги. Имаш право да ga раниш отдола. Нямаш право да ga разкараш. И при това положение можеш ли да го задържиш, то и 10 ляма иде. А те обясниха ли защо искат да ги вземат? Ами, какво да обяснят? Обясняват, че нямаме право с диво същество да се занимаваме да скараме ляп. Беше изграден парк за мечки и един по един мечкадарите дойдоха да оставят там мечките си. След пристигането си мечките по топойка бяха освобождавани от хълките на носа и веригите си. Някои от тях бяха живели при собственика си по 15 години. Раздялата не винаги беше лесна. Но паркът плащаше добре за мечката им. Достатъчно пари, за да започнат нов живот. Радо обаче завинаги загуби мечката си, а с това и източника си на доходи. Те ми взимава далъка от устата. Колко гадулки му дадах. И колко габанки му дадах. Аз ако бях знаел, аз нямаше да се подпиша. Всичките на обичащите, разделими се с нея, никой не обича вече. Всичко се разпръсна. Пи. Пили. А дали някога се разбунтува? Аз отивам в няколко заведение и викам, дай ми една вера, човек. Плащам ти ga. И плащам му белата, давам ga тъй на мечката, тя ga взема, пик. А другия вика, мой ли да го почерпя? Другия мой. Напиваме се от мамата. По-добра беше, като се напи. Не реагираше, не? Си играе с дворта. Обаче пише, алкохолът ти го обичаше яко. Нали, същия въпрос ще ти задавам като преди. Ти къде я държеше мечката? Отдора. Един кола завивам отдора и
Там се стои отдолу. Може би звучи романтично. Село на мечкадари. Но и за самата мечка не беше толкова романтично. Собствениците на сила режеха ногтите на мечката и без упойка й прекарваха халка през носа. Парка за мечки на това завинаги щеше да бъде сложен край. Мечките бяха обградени с грижи. Селените в околностите на парка не можеха да повярват на очите си. Всеки ден мечките получаваха килограми ягоди и други пресни плодове. Щом Европа е толкова щедра към мечките, мислеха си те, тогава в тази нова Европа, нас, българите, ни чака златно бъдеще. Но също както за нас хората тази неочаквана свобода не донесе очакваното, така и на Гошо, мечката на Радо, му отне страшно много време да свикне с нея. Защото Гошо никога не се беше учил как да се търси храна. Никога не беше чувал и за толкова необходимия за мечките зимен сън. Миме, спиш ли? Не спиш, рано ти е. Те започнаха истинския зимен сън специално за тази мечка и трябваха поне 8-9 години, за да може да започне да спи зимен сън. Но в началото, 15 години при циганите никога не са спали, първите 5, 7 до 10 години също и трябват време. И за това казвам, това за нас е невероятен успех. Чао до пролет! Месеци ни отне да научим мечката отново да бъде мечка. Рико! Рико! Най-важното, те не знаят как да си намерят храна. Рико! Дори да има някакъв минимален шанс да се научат, първо на танцуващите мечки в България и на всичките са избивани зъбите. Когато и подавахме някакъв плод, който тя никога не е виждала, тя не знаеше какво е това. Просто отиваше при тях, отъркаляше се, маркираше, размачкаше ги, но не ги ядеше. But they never learned while they were dancing there to find their own food. Не, те се научават но и трябва доста време. Точно това правим ние тук в парка, че храната всеки ден се дава на различни места, за да може те да ходят да си я търсят, да ги държим ангажирани да си я търсят. Никой от тях не беше предвидил това. Директорът също. Изградиха фантастичен парк с всички удобства, дадоха свобода на мечките. И какво излезе? Мечките въобще не бяха щастливи от това. So when they have this slide before, it was open your mouth, put the bread inside, that's it, or show it in front of it. The food is coming, not very regularly, whenever it's coming, not the proper one, but it's coming like this. And here, a part of the food will never come like this. They have to earn it, and this doesn't mean that we make them work. It means that we make a situation in which they feel comfortable to obtain the food from a very small puzzle. A very small, just hidden under a stone or things like this. So what we see with the time is the more puzzle is complicated and the more time the bear has to spend with the food to take it away, you see that the more pleasure he feels, that she earned it really. It's not something given like this. Всъщност на мечката никак не й беше лесно, когато получи свобода. Окей, адската болка от халката в носа нямаше вече, но в замяна това получи всеки ден домашно. Домашно за дълги години. Това ли беше голямото предимство на свободата? Yes, freedom comes to a price. And it's the price of having a possibility of a choice. This is the main lesson. And having a choice is not an easy task. Even sometimes it's easier to give somebody to do the choice for you instead to do it for yourself.
from the normally around 4th, 6th mount as a cubs, they've been chained. And this is a torture which is constant. This is crushing the bear, crushing the spirit inside, crushing the animal. And also this is crushing the will and taking away the choice. This is the chain, this is the symbol of a chain, that they don't have anywhere choice. So it doesn't matter what your instincts are telling you, doesn't matter what your nature is telling you, today you're going to stand on your back feet for 5 hours because I told you to do. And there's no possibility to do anything else. This is taking the choice away. When they come here, what we do for first time as a test of a freedom, we remove the chain. And this is the act that really sets the bear free.